Здравейте, приятели! Намираме се в цеха на Good to be Kombucha и сега ще ви разкажа защо нашата напитка е толкова специална и различна. Съумяхме да създадем изцяло затворен процес на производство, от самата ферментация на продукта през неговото пакетиране и експедиране. Съдовете, които използваме, с най-високо качество неръждаема стомана, като разполагаме с производствен обем от 10 тона месечно. Всички продукти, които се влагат в процеса на производство, са сертифицирани и с най-високо качество, за да бъдем сигурни, че крайният продукт е своеобразна съвкупност от висококачествени съставки. Готовата комбуча преминава през тройна филтрираща система, която премахва на високо ниво всички седименти и по-големи дрожджи, които карат продукта да ферментира бързо. Така може да си позволим да не го пастеризираме и да пристига при вас във възможно най-здравословната си за организма форма. Изключително щастие е за нас, че продукта ни намери толкова върли фенове и успя да откаже немалко хора от вредните напитки. Good to be Kombucha продължава да гради една нова ера в поддържането на здравословен и балансиран начин на живот.